военнослужащия ефрейтор с 12 годишен стаж в специалните сили, от бойно формирование, разузнавач парашутист, подривчик. За службата си и в страната, и при участие в мисии и операции за граница е получавал множество награди. Не видях никъде има наказания в кадровото модело. Напротив, само поощрение награди от този момент. Изпълнителен, трудолюбив, скромен военнослужещ. Министърът така каза някои неща да са ми инцидент, но действително тези нападатели са действали така, мога да неприятен инцидент, но брутално професионално, защото военнослужещи изненадан в гръб. Всъщност неговото яке е използвано така, че главата и ръцете му да бъдат вързани и е ударен по най-зверския начин в ситуация, по който той по никакъв начин не е изразявал никаква агресия към тези граждани. Така че много неприятен случай. Иначе естествено, че в нормални ситуации няма как тия, защото са хлопета, да набият един военнослужещ до българската армия, камо ли специално. Още нещо забравя да кажа. Тъй като много често при подобни инциденти недоволството на обществото се насочва срещу полицията. Искам да кажа, че полицията и в този случай, както в по-голямата част от случаите, действа изключително професионално и бързо. Въпреки че са опитали да се укрият веднага с инцидента, в друго населено место престъпниците са задържани за 72 часа. Повдигнато на прокурорство обвинение вече. Полицията действа. Аз не случайно казах, че е необходима цялостна програма за цигански въпрос. Не можем само да разчитаме на полицията да гаси пожари. Тя си върши работата, но и тя има своите предели. Както виждате, самите полицаи много често също стават обект на посегателство от развинали си цигани. Това означава, че обществото не може да се сърди на полицията. Тя си върши работа. Защото трябва да иска нещо друго от полицията. Цялостна програма за решение на този въпрос. Не на парче, не мерки днеска в община Марица, утре в Сливен, на третия път в Ихтиман. Но програмата не е закон всъщност. Програмата е програма, която ще бъде вкарана в съответните закони. Няма как иначе, да, иначе има литература съчинение. Именно.